но не само по отношение на преговорите с Съюза, а и по отношение на безусловната си подкрепа по общата външна политика и политиката за сигурност на Европейския съюз, както и ясната и категорична принципна позиция по отношение на войната в Украйна и принципните позиции, които Албания има по редица проблеми, свързани с Западните Балкани. На Украина пърбущаджита детюрата е сайта лидера ме нисмат районале. Говорихме за възможностите пред икономическото сътрудничество, насърчаване на инвестициите, както и възможностите, които строителството на коридор 8 ще предостави за интензифициране на двустранния стокообмен. Както и приветстваме включването на коридор 8 като част от трансевропейската транспортна мрежа, за да може неговата реализация да бъде в сроковете по регламента на ТЕНТ. Споделих с нейно превъзходителство, че в рамките на около година ще бъде установена редовна въздушна линия, за което българските власти усилено работят, и то базирано на траен и устойчив бизнес модел. Това ще даде съвсем друг потенциал за развитието на туризма, както и други досега неизползвани възможности за бизнес обмен и за инвестиции и съответната закрила. Получихме необходимите уверения, за което сме благодарни, за прозрачността на преброяването, както и за гарантиране правата на българското национално малцинство в Албания. Ние оценяваме усилията и тази наша оценка е базата за нашата подкрепа за европейското развитие на Албания. След 10 години липса на визити на високо парламентарно ниво, днес с групата за приятелство България и Албания сме радостни за възможността политическия диалог и неговите парламентарни измерения да продължат духа на доверие и ползотворно сътрудничество на ниво парламенти, чрез парламентите за интензификация на всички държавни институции и доверието, което трябва да създаваме между нашите народи. Благодаря за гостоприемството, благодаря за ползотворните разговори. Уважаема госпожо Николаев, уважаеми господин Желязков, Ваше превъзходителство, изключително